Доктор Петров съм. 25 години практика. 99% от лекарите пропускат тези симптоми. Подут корем. Без B12 стомашните киселини намаляват с 60%. Храната ферментира, е равна да газове и болки. Главоболие всяка сутрин. B12 дефицитът блокира 40% от кислорода в мозъка. Жена на 28 години, 5 години мигрени. След B12 терапия изчезнаха за 3 седмици. Кожни проблеми, екзема, косопат, бледост. B12 строи кожните клетки. Без него кожата остарява 3 пъти по-бързо. Депресия без причина. B12 прави серотонин и допамин. 80% от хората с депресия имат нисък B12. Онемяване в ръце, крака. B12 строи нервните обвивки. Без него нервите се оголват. Може да стане необратимо. Защо никой не казва това? B12 струва копейки. Антидепресантите – 1000 лева годишно. Какво да направите? Тест за B12. Ако е под 400, започвайте лечение. 90% от